Лично лидерът на НДСВ Симеон Сакскобургготски и неговата съпруга Маргарита дойдоха в Мизия, за да представят и подкрепят листата на НДСВ за Врачански избирателен район. В листата са включени ценни и достойни хора като Христина Христова, доктор Антонио Георгиев, кметът на община Мизия, доктор Виолин Крушовенски, заяви Симеон Сакскобургготски и сподели, че посещението в Мизия му носи много радост. Ценни, качествени и повече от способни хора, както и самата госпожа Христина Христова, за която лично мога да кажа, че редко съм виждал човек, който е по-способен, готов винаги да работи, компетентен и същевременно и тя с едно голямо сърце, защото винаги ме е съветвала къде и какво може да направим за най-вече за хората, които се нуждаят от помощ или които се нуждаят от подкрепа. Ако искаме България да се превърне в съвременна държава, трябва да гласуваме и да подкрепяме демокрацията. Това послание към жителите на Мизия отправи лидера на НДСВ. Демокрацията се подкрепя с участие. Понякога може да е просто да причини, че човек би искал да бъде другаде или не му се гласува, но повярвайте ми, демокрацията се укрепва точно с това, с участието, с гласуване. Защото аз понякога го казвам и на шега, но това е нещо, което е факт. Ако не участваш, нямаш и право да критикуваш и да протестираш после, понеже не си участвал. Щастлива съм от оказаната подкрепа, заяви от своя страна водача на Врачанската листа на НДСВ и мажоритарен кандидат Христина Христова. За нас това е сила, кураж, подкрепа в предизборната ситуация. Много съм щастлива, че Негово Величество призова хората да гласуват, за да бъдат после спокойни и силни да критикуват управляващите, ако те не изпълняват своите ангажименти.